И да се роди бебчо, в първите дни веднага няма да се изнася. То взимате студено, такова... Не си има някакви колички. Не се дава стола за хранене, нали не е първа година, не е веднага. Така че... Турбала. Но като цветове... А ти тези шкафове можеш и от тук да си го отваряш. Да. Което е адски хитро. Да, освен ако отзад не е подпряно нещо. Да, гледай. Супер. Да, ти имаш подпряно някоя чиния А и това отваряш. много ли е? Не. Това е направено ремонт преди... Не знам, преди... Виж, какво е хубавичко. Ето го и точко. Чакай да си ги оставя някъде. Някой гладен, ако иска да ми каже. Вече всичко е готово, така че... А че Полино са ви конкуренцията. И какво отказваш ме от това да не взимаме ефтини колички за тази, дето съм си харесал за 400 и... Аз ти казвам, ще дам телефона на продавачката. Ако искаш, дай да ги напиша всичките телефони на един бръст. Да.